Здравейте! Днес на вашето внимание автокъща Refined Auto, намираща се в град София, ЖК Младост 3, улица Доктор Атанас Москов номер 2, ви представя този абсолютно перфектен, както технически, така и визуално автомобил, а именно Porsche Cayenne. Автомобилът е 2015 година, фейслифт, двигателят е 4.2 TDI, 385 конски сили. Автомобилът е напълно обслужен, мотор, кутия, раздатка, диференциали, чисто нови накладки, чисто нови летни и чисто нови зимни гуми 20 солови, рейлинг, серво отваряне и затваряне на багажника, фабрично тонирани задни стъкла, червен кожен салон, изцяло електрически, с памет, надуване, възможно най-хубавата музика, система за мъртва зона в огледалата, кожено шито табло с червен конец, алкантарен таван и колонки. Автомобилът също така има и вакуум на вратите. Километрите са 189 000. Сега ще го и запалим. Навигационна система с актуална карта за България. Автомобилът също така е с карбон пакет. Дистроник, автопилот, автоматични фарове, пера за смяна на скорост от волана, въздушно окачване, което е безупречно, няма абсолютно никакви проблеми, подгряване на седалките, система за спускане при наклон, старт-стоп система, къп холдери, подлакътник. Ето го, също така с двойни седници. Това е от нас. Повече информация за този автомобил може да получите на телефонният номер, оставен в обявата. Желаем ви всичко добро!